Есента, този красив сезон, който навява спокойствие и те кара да се загледаш в пъстрите му багри. С златистите си цветове създава усещане за мъдрост и топлина, както в прошарените коси на зрялата възраст в човешкия живот. Но склонни ли сме да я проявим, или гласът ти е заглушен от егоизъм и самолюбие, които ни оплитат в мрежите си? Денят беше приятно топъл. Листата на дърветата се поклащаха от лекия полъх и политаха към земята като златен дъждец. Близкият парк предлагаше тишина и уединение за размисъл сред дърветата. Малко момиченце и дядо му се разхождаха бавно, без да бързат, съзерцавайки подготвящата се за зимен сън природа. В един момент детето се спря, загледано в стоящия на пейката под голямо орехово дърво млад мъж. Пристъпи към него, по-детски невинно му подаде бомбонче и каза: „Вземете, изглеждате тъжен.“ Детето се надяваше така да го успокои. Мъжът вдигна глава и го погледна с почуда. Не очакваше някой да обърне внимание на мъката му. „Намерете кристалната птица, тя ще ви помогне“, продължи детето. „Кристалната птица ли?“ възкликна с още по-голяма почуда човекът, мислейки си, че това е просто детска фантазия. Но тогава дядото добави: „Намира се на хълма Анимус, на върха на онази планина“, и посочи в далечината. „Чува всяка молитва и помага в трудни моменти.“ След това старецът и момиченцето си тръгнаха. „Но, дядо!“ не разбираше детето. „Защо прати човека чак на онзи хълм? Нали можем да повикаме кристалната птица, където и да се намираме?“ Той се усмихна и топло каза: „Така е, мило дете, но той все още не я познава. Ако не вярва, че ще я намери на точно определено място, изобщо няма да я открие. Човешката вяра е слаба и има нужда от нещо точно и ясно, на което да се опира.“ А младия мъж не разбираше за каква птица ставаше дума. Но ако съществуваше и беше някакво вълшебно същество, тя беше последната му надежда да върне семейството си. Живееха си спокойно с младата му и любяща съпруга. Синът им, 10 годишен, отличник, с талант в конструирането, печелеше награди. Всичко изглеждаше прекрасно, но изведнъж жената взе детето и отиде при майка си, без да каже нищо. Тази птица, дори да изглеждаше абсурдно, съществуването й беше последната му опора. Отчаяният човек се хваща дори за невъзможното, за да открие надежда и се държи за нея до сетни сили. Планината беше стръмна и висока. Зелените треви се сменяха с мъхове и голи скали, а от мистичното същество нямаше и следа. Съществуваше ли наистина? За отчаяния човек всяка капка надежда е живителна, а когато и тя се стопи, той се срива. Човекът се строполи безпомощно на земята. Умората и все още парещото слънце си казваха думата, но най-вече го остави без сили гаснещата надежда. Застанал на колене, с ръце опряни в земята и извърнал поглед към небето, той ридаеше, като пронизано в сърцето животно. Душата му се ронеше на парчета, като есенните листа в подножието на планината. Накрая падна, лежащ на голата скала. В този момент, като с някаква магия, се появи ярка светлина. Ослепителна, изкряща, най-чистото бяло, което може да съществува. Тази експлозия от светлина се проясни и на нейно място се появи бяла птица.
Перата й бяха сякаш от многобройни кристалчета, отразяващи всяка светлинка и хвърлящи цветни отблясъци, а погледът ти беше разбиращ и изпълнен с някаква непонятна космическа мъдрост. Не съдещ, но наставляващ. Сякаш пазеше някакво неведомо таинство. «Ти си кристалната птица!» промълви тихо човекът, като в сън. «Всеки ме вижда различно, според това, в което вярва», заговори мистичното създание с мек и уравновесен глас. «Но ролята ми винаги е една и съща – да показвам това, което е необходимо. Последвай ме!» Заръча то и размаха крила. Човекът за миг се заслепи от последвалата отново експлозия от ярка светлина. В следващия момент видя, че се намира в зала, цялата изпълнена с големи колкото стая кристали. В тях танцуваха пастелни цветове, но въпреки това отразяваха всичко и той можеше да види отражението си. Погледна надолу, под краката си също видя кристално огледало. То отразяваше носещите се из пространството искрички. Всичко в тази зала беше кристално, както и самата птица. И сякаш залата нямаше край. Накъдето и да погледнеш, тя се губеше в далечината. Той реши да приближи един от кристалите. Първоначално видя отражението си, но после образът се измени. Човекът виждаше пак себе си, но в работилницата. Поправяше счупените инструменти. Появи се синът му, но тук не беше на сегашната си възраст, а на 8 години. «Тате, виж какво направих! Количка с пружинка! Като я дръпнеш, тя изтласква количката напред!» обясняваше развълнувано детето. «Има колички с копче и пружинка. Като навиеш копчето, тя върви сама по-дълго време. Ще ти взема такава», отвърна бащата в огледалото. Детето се завъртя и избяга. В следващата сцена мъжът го видя в стаята му. Беше хвърлило количката на пода и я тъпчеше с крак. «Но защо я щупи?» попита човекът, наблюдавайки това. Птицата отговори: «Разочарова се». Той самичък беше изобретил тази играчка и се гордееше с постижението си. Добра или не, за него тя беше нещо голямо и важно. Искаше да сподели вълнението си с теб и се нуждаеше от подкрепата ти като баща. А ти даде ли му я? Човекът мълчеше. «Как отвърна ти на неговото творение?» настояваше птицата. «Казах, че ще му купя по-добра», отвърна сконфузено мъжът. «А как мислиш? Той това ли очакваше?» «Не, но исках да го зарадвам с хубава играчка». Не си разбрал мотивите му. Не е искал играчка, а подкрепа. След реакцията ти си помисли, че изобретението му е глупаво, че се занимава с безсмислени неща. Затова изля цялото си огорчение върху количката и я щупи. «Не знаех, че е толкова важно за него», призна човекът. Птицата присви укорително очи и добави: «Добре, че майка му го успокои и върна вярата му в заниманието му». След което посочи друг кристал. В него мъжът видя как синът му и най-добрият му приятел майсторът нещо. Това беше творбата, с която детето спечели олимпиадата. «Но защо е отишъл при него?» зачуди се бащата. «А ти помогна ли му, когато те помоли? Да ти припомня ли?» «Имам работа сега, остави ги тези глупости», чу себе си мъжът. «Глупости, така ли?» подхвърли изпитателно птицата. «Да продължим». Не искам да гледам повече», дърпаше се човекът. «О, ще трябва да видиш и това». Тази сцена беше съвсем отскоро. В нея жена му стоеше на леглото и тихо плачеше.
Избърсваше с ръка сълзите си, но те продължаваха да се стичат. Какво е станало? Защо плаче? Попита мъжът. Щеше да знаеш, ако я беше изслушал. А ти какво направи в този момент? Мъжът видя как жена му идва към него. Той стои на дивана и гледа мач с кенче бира в ръка. Тогава не бе обърнал внимание, но сега забеляза посърналия й поглед и надвисналата пред него мъгла. В следващия момент чу себе си. Чакай, не сега, гледам мача, ще вкарат гол! Жената тихичко се обърна и отиде в спалнята. Прибра листа, който държеше. Седна на леглото и заплака. Не толкова заради това, което се беше случило. То беше поправимо, а заради липсата на съпричастност от най-близкия й човек. На този лист имаше предупреждение от шефа й. Нейни колежки я бяха натопили пред него, а той им повярва, обясни птицата. Тя се чувстваше сама, уязвима. В този момент имаше нужда да я изслушаш. Имаше нужда от съпричастност и опора, да почувства закрила от най-близкия й човек. Той да й покаже, че е до нея и всичко ще бъде наред, че има кой да я подкрепи, да й помогне да преодолее това, че заедно ще намерите изход. Имаше нужда да я изслушаш и да чуеш тревогите й, но ти направи ли го? Мачът по-важен ли е от близките ти хора? Но на другата вечер нищо и нямаше. Беше облякла прекрасна, свободно падаща рокля и приготвила любимата ми вечеря. Посрещна ме топло и приветливо. Обсипваше ме с нежност и ласки, а на следващия ден взе детето и си тръгна. Не разбирам, чудеше се мъжът. Това, драги приятелю, се нарича Лебедова песен. Тя е последният зов. Жена ти се е представила в най-откритата си и чиста светлина, за да привлече вниманието към себе си. Дълго преди това е давала знаци. Търпяла е пренебрежение. Търсила е от теб съпричастност, грижа и закрила. Искала е да я изслушваш. А тази случка с предупреждението е била капака. След това е отправила последен вик да бъде чута. Това не значи, че не те обича, а че твърде дълго се е надявала. Затова се нарича Лебедова песен, защото също, както прикованите в леда лебеди пеят тъжната си прощална песен, така и тя е отправила последния си зов да бъде чута. Съжалявам, не знаех, че съм такъв егоист. Какво сторих? Не зачитах чувствата на най-близките си хора. Не знаех през какво минават, нито се поинтересувах. Как можах да бъда толкова самовлюбен? Хора, простете ми, моля ви! Обърна се мислено към тях. Вече ще ги изслушвам, ще бъда до тях и ще ги подкрепям. През каквото и да минават, ще го преодолеем заедно. В последния момент човекът се събуди на голата скала. Така и не разбра наистина ли бе това или сън. Или съвестта му е проговорила и разкрила това, което му обягваше до този момент. Но не мислеше, че има какво повече да търси на този хълм. Знаеше къде е изгрешил и какво да стори. На другия ден се появи пред дома на жена си с букет цветя и писмо с най-искрените си чувства и разкаяния. Може би кристалната птица наистина му е помогнала да върне семейството си. Може би тя помага на хората в тежки моменти. А може би всеки има по една кристална птица в някое ъгълче на подсъзнанието си, която винаги му нашепва правилния път.